Добре дошла в новия онлайн магазин на Avon. Създадохме този уебсайт, за да можеш да развиеш бизнеса си. С него клиентите ще се свързват по-лесно с теб. Ще спестиш време и пари в търсенето и обслужването на клиенти. А сега, в няколко лесни стъпки, ще ти разкажа как да направиш свой собствен Avon онлайн магазин. Как да управляваш съдържанието му, да събираш поръчки и как да го промотираш. За да започнеш, посети www.avon.bg и кликни на вход за представители, както до сега. В друг прозорец ще се покаже контролния панел на онлайн магазина. Влез в настройките на магазина, като кликнеш на средния бутон. Ще влезеш в системата с номер на представител и парола, както до сега. Най-важната част от стартирането на твоя онлайн магазин е да отбележиш местоположението си и как ще управляваш поръчките си. Това ще помогне на потенциалните потребители да те открият сред списък с други представители. За да направиш това, въведи адреса си във формата и натисни «Зареди». Картата автоматично ще зададе твоя район. Сега отбележи точното си местоположение с клик от дясната страна на картата. Ще се появи маркер и ще отбележи местоположението ти. Можеш да промениш местоположението на маркера, като го местиш. Накрая, отбележи със слайдера къде искаш да доставиш поръчаните продукти. Местоположението на картата ще се промени заедно с настройките, които добавиш. Ако не искаш местоположението ти да е публично видимо, избери опция «Не показвай местоположението ми на картата». След избора на тази опция, адресът ти няма да се показва при търсене на представители в този район и ще ограничи възможността да намериш нови клиенти. За да запазиш промените и да завършиш секцията, натисни «Запази». Следващата стъпка в настройките на онлайн магазина е създаването на твоя профил. Започни с избор на име на твоя онлайн магазин. Например, може да съдържа собственото и фамилното ти име. Запомни, че след като избереш името, то не може да бъде променяно. Изборът на име ще се отрази и в интернет адреса на твоя магазин. Увери се, че е лесен за запомняне. В полето «Изпрати съобщение до клиентите си» можеш да добавиш няколко думи за себе си и магазина. Всеки посетител на магазина ще вижда тази информация. Отиди на «Настройки на профилната снимка». Кликни на «Качи снимка» и избери снимка от твоя компютър. Откри най-подходящата и я качи. Ако не желаеш да използваш твоя снимка, можеш да избереш една от нашите предложения. Запомни, винаги можеш да промениш това в настройките. Кликни на «Потвърди», за да запазиш избора си. Ако искаш да получаваш SMS-известия за нови поръчки от онлайн магазина, избери тази опция. Можеш да промениш телефонния номер или имейл адреса си от профил на представителя. Последната стъпка, преди да завършиш онлайн магазина си, е да сложиш статус «Отворено». След запазване на промените, онлайн магазинът ще е видим и активен за всеки. Поздравления! Онлайн магазинът ти е достъпен за клиенти. По подразбиране, началната страница на магазина ще показва съдържание, разработено от Avon, кампанийни промоции и други. Можеш да променяш началната страница, като избереш промоции, които искаш да покажеш на тази страница. За да направиш тези промени, отиди в контролния панел на магазина. Можеш да оформиш онлайн магазина си в таб «Моят магазин». Тук можеш да видиш началната страница на магазина си и да редактираш промоциите. На всеки промоционален банер в горния десен ъгъл има опция «Редактирай», с която ще можеш да редактираш съдържанието на банерите. Можеш да избереш всяка промоция от списъка с банерите, активен за текущата кампания. Можеш да промениш картинката, като кликнеш на нея. Можеш да повториш за всички банери от началната страница на твоя онлайн магазин. Запомни, че след старта на всяка кампания, банерите се променят по подразбиране с зададения вариант от Avon. В таб «Моят магазин» можеш да направиш промяна на позициите на промоциите за текущата кампания. Настройките на промоциите за началната страница не са единственото нещо, което можеш да променяш в магазина.
Избери един продукт и ще видиш специална секция, където можеш да оставиш коментар към продукта или да го маркираш като по-важен. Виж как да го направиш. Кликни на «Добави етикет». Избери това, което описва най-точно даден продукт. След това натисни «Постави етикет». Предназначението е перманентно приложено към продукта. Освен това, можеш да добавиш допълнителен коментар към продукта. За добавяне на коментар избери «Редактирай». Въведи коментар и запази промените. От сега нататък всеки клиент ще вижда коментара ти в страницата на продукта. Всички продукти, които маркираш, се позиционират в категорията «Най-оценени». Коментарите се показват и в списъка с продуктите от тази категория. Тази функционалност позволява да промотираш продуктите по най-добрия за теб начин. Трябва да приемеш всеки нов клиент, който иска да поръчва от твоя магазин. Затова ще получаваш известие в контролния панел всеки път, когато клиент направи поръчка в твоя магазин. Освен това, ще получаваш SMS или имейл, ако е маркирана такава опция. Поръчката на клиента трябва да е приета възможно най-скоро за пълно удовлетворение от обслужването. Ще откриеш списък с нови клиенти в таб «Чакащи клиенти». Можеш да приемеш или откажеш клиент и неговата поръчка. Ако приемеш поръчката, тя автоматично се добавя в списъка с поръчки в профила на представителя. Ако откажеш клиент, системата автоматично го пренасочва към друг представител за същото населено място. Всички приети клиенти са налични в таб «Моите клиенти». Този таб ще ти помогне по-лесно да се свързваш с тях, когато е необходимо. Сподели с клиенти и приятели за твоя онлайн магазин Fayvan. За твое улеснение създадохме функционалност, с която да споделяш в социалните мрежи и линк към магазина, който да изпращаш по имейл. Не пропускай тази възможност и кажи на всички за твоето онлайн завоевание. Където и да се намираш, каквото и да правиш, винаги ще имаш достъп до магазина си. Платформата е видима и през мобилни устройства. Времето и мястото вече не те ограничават. Движи бизнеса си както и откъдето пожелаеш. Бъди на линия 24 часа в денонощието и 7 дни в седмицата. Стартирай своя онлайн магазин Fayvan днес. Бъди онлайн, бъди в крак с модата. Можеш да постигнеш повече с Avon www.avon.bg.